Здравейте, вие сте с Несле, порция баланс. Днеска ще направим едно колоритно ястие, кое сигурно на децата много харесва. Първо, защо използваме като протеина пилешки гърди, разбира се, картофи, моркови, тиквичка и зелена чушка. И да не забравяме, ще имаме една изненада. Малко кранчи върху пиле, кой ще го видите след малко. След че са измити моркови и картофи, почвам да сбелим, разбира се, картофа. Вземаме около 50 грама. Макаме семки от чушка и почвам да я нарязаме на жулен. След това го правиме на малки купчета. Минаваме на тиквички. И за последно картофи. Идеята на този ястие е, че търсим зеленчуци, кем да са свежи и кем, разбира се, да са крупкови, а не варени или изготвени доста време. Изчакаме тук само малко да стане топло тиган, трябва да пускаме нашите пилешки гърди. Ние сега ще го нарязаме за децата и ще го направим на малки парче. Нашите зеленчуци вече са готови, така че местиме тигана, изключваме тук къде е зеленчуци и сега ще сложим наше пилето да се сготви. Така, единствено, което трябва да чакаме да се спече и двете страни на пилето, да има така хубаво златисте цвят. Една идея солта върху нашето пиле. За да правим крънч нашето пиле, сме използвали на фитнес фивер също на Несле, къде те има вътре киноа, също овесе и пшенично. Вече е време за сервиране. Значи вземаме нашите зеленчуци, изложим в страдата, нещо като вид канапе. И като казваме преди малко, не зле да имаме малко кранч. Как? Просто скъсаме с ръцете и да падна върху месото. И разбира се, да отива върху зеленчуци. Добавяме малко зехтинче. Нашите деца ще се радва да видят пилето с малко зеленчуци светли. Така че от мен, бон апетит!